Прокуратурата се сезира след самопризнание на осъден убиец в предаването «Ничия земя». И накрая го душихи и оставят правата. И доктора пише в там, умрела от сърдечна недостатъчност. Ще се докажат ли още убийства след интервюто по Нова? Микробус прегази дете на паркинг на търговски център в София. Опонентите на Корнелия Нинова отпаднаха от ръководството на БСП. Нинова ще има национален съвет, който вече няма да й прави проблеми, както тя ги вижда. Няма да има спорове, той ще бъде гумен печат. Учредиха партията Републиканци за България на Цветан Цветанов. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Здравейте с новините в неделя. Здравейте. По разпореждане на главния прокурор, обвинителите се сезираха във връзка с излъчените по Нова телевизия самопризнания на осъдения за убийство Михаил Лещарски. В предаването «Ничия земя» той твърди, че отнел живота на още две жени. Това се случило преди престъплението от 2009, за което излежава до животна присъда. Върховната касационна прокуратура ще анализира отново всички събрани доказателства и ще потърси нови. Годината е 2009. Извършено е едно от най-страховитите убийства в България. На 29 септември Софийският окръжен съд признава Михаил Цветанов Лещарски за виновен за смъртта на Елена Янкова Томова. Айде, аз съм си виновен. Аз съм си за дете до затвора. Ако бяма затворя първо, тази жена ще да жива сега. Ти дори като това имаш ли? Имам то, добре. Като се напия, не знам какво правя. В разпоредбите на наказателно-процесуалния кодекс, обвинението и присъдата не могат да се основават единствено на самопризнанието. А самопризнанието не изключва задължението на компетентните институции да събират нови доказателства. Спаси спокойно, все едно не съм направил никакво убийство. Помниш ли си първото убийство? Първото убийство от Царев. Коя година? 99-та година. Ма то там беше ли жена? Жена. Това се напихи, приби. Без да ме направя нищо. Тази връзка Върховна касационна прокуратура ще извърши проверка има ли образувани досъдебни производства за такива случаи. В хода на проверката ще се установи дали тези досъдебни производства са прекратени или са били спрени срещу неизвестен извършител, като ще бъде направена преценка за тяхното възобновяване. Правя убийство. Убийство на жена. Колко бой си ме бил, не ме ти казвам. Ама бой ти казвам, смазах я от бой и накрая го душих и оставих на правата. И доктора, който там е, там на медицинско лице, доктор, който такова, пише в там, умрела от сърдечна недостатъчност. Това трябва да си скъса дипломата, бе, човек. Би било правилно, всъщност, за случаите, за които той говори, да се провери първо дали има такива. Аз съм сигурен, че има, защото за някой съм проверил вече. Ако се съберат достатъчно доказателства за съпричастността и авторството на Лещарски за убийствата, които сочи в предаването, ще му бъдат повдигнати нови обвинения. Ще продължим да следим резултатите от проверката на прокуратурата. Дете на 2 години и 7 месеца беше прегазено от бус на паркинга на търговски център в столицата. Това е станало в 11.30. Очевидец на инцидента, който не пожела да застане пред камера, разказа за Нова, че момченцето било с баба си и дядо си клиенти на базара. То се отскубнало от семейството си и попаднало пред движещия се микробус. Загинало е на място. Шофьорът е служител на базара, имал магазин там и използвал буса, за да зарежда стоки. По непотвърдена информация, той е сирийски гражданин със статут на бежанец. Очевидци, които го познават, разказаха, че бил съвестен, но допълниха, че при инцидента е шофирал с висока скорост. По случая вече е образувано досъдебно производство, а шофьорът е задържан за 24 часа. 43-ма бяха задържани след масово сбиване на матча Ботев-Пловдив-Левски. То е станало вътре в агитката на столичани. След масовото сбиване между части от връждуващите фракции Ултраслевски и София Запад се е наложила намесата на служителите на реда. До момента районният съд в Пловдив издаде 18 осъдителни присъди, като се очаква делата по бързото производство да бъдат разгледани до полунощ.
Наказанията са забрана да се посещават мачове за периода между 2 и 3 години и обществено полезен труд. Гореща политическа неделя в края на септември. 50-тия конгрес на БСП завърши с избора на нов национален съвет. В новия му състав обаче не остана почти никой от опонентите на Корнелия Нинова. В същото време бившият втори в ГЕРБ Цветан Цветанов учреди новата си партия Републиканци за България и се разграничи за пореден път от бившите си колеги. А в над 20 населени места днес имаше частични избори за кмет. Хората трябваше да гласуват с маски, за да спазят мерките срещу коронавируса. Всичко това сега от репортерите на Нова. Първо към Стоян Нешев и големия митинг-концерт, организиран на Орлов мост от протестиращите срещу кабинета и главния прокурор. Стояна, към теб. Добър вечер. Протестният концерт, който затвори Орлов мост и част от Цариградско шосе, започна в 16 часа. Организатори на събитието са двама мъже, които се запознали тук на протеста. Те казват, че тази вечер на сцената няма да има политици. Събитието се провежда с разрешение на столичната община. Организаторите казват още, че то е финансирано с дарения и лични средства. Тази идея се роди на Орлов мост, когато още беше блокиран и когато седи мой съмишленник, обсъждахме различни варианти как може да подобрим нещата в страната към по-добро и измислихме това. Тази вечер какво се очаква да стане тук? Очаква се да се говори по наболели и обществени проблеми в последните 20 години в България, както и със своето лице и позиция да застанат зад нашата кауза популярни музикални изпълнители и хора от културата, бизнеса, спорта. Изпълнителите, които подкрепят концерта Митинг, са Васко Кръпката, рапърът Лош МС, група Атлас и други. Събитието трябва да приключи в 22 часа. Стоян Нешев пряко от Орлов мост, където виждате тече митинг-концерт на протестиращите. БСП без вътрешна опозиция в новия национален съвет, членовете на пленума бяха избрани след двудневен конгрес. Какви са реакциите, ще научим сега от Мариана Турманова. Здравей, Мариана! Добър вечер. Конгресът избра новите членове на Националния съвет след тайно гласуване късно с нощи. Резултатите показват основно обновяване на състава на пленума и изваждане на вътрешната опозиция. В ръководството вече не са знакови имена, като президентът на Европейските социалисти Сергей Станишев и бившият председател на БСП Михаил Миков и още Валери Жаблянов, Красимир Янков, Атанас Мерджанов и Георги Пирински. Броенето на бюлетините приключи малко преди обяд, когато официално бяха съобщени новите членове на Националния съвет. Както се прогнозираше, в него не влезе никой от вътрешната опозиция, включително и президентът на Европейските социалисти Сергей Станишев. Тази нощ загуби политическата, идейната опозиция. Впечатляващо, че ако погледнем състава на Националния съвет, имаме сигурно около 2/3 представителство на кохортата на Корнелия Нинова. Т.е. Нинова ще има национален съвет, който вече няма да и прави проблеми, както тя ги вижда. Няма да има спорове, той ще бъде гумен печат. Станишев заяви, че при този състав предпочита да не е част от пленума. Ние започваме да приличаме на останалите партии, които почти всички са вождиски, концентрирани около лидера. Друго знаково лице, което вече не присъства в ръководството, е Валери Жаблянов. Опит за възстановяване на култа към личността със съвременни средства. БСП губи от това като цяло. И мисля, че системно и трайно се отдалечава от европейския си образ. В пленума обаче влизат опонентът на Корнелия Нинова в лидерската битка Кирил Добрев. Той даде положителна оценка за новите членове, но заяви, че част от старите ще липсват. Ще липсват, със сигурност, защото ние направихме промяна в парламентарната група преди 4 години и се усети така от време на време, че ни куца понякога и опита, и мъдростта, ако щете, и знанието, и процедурите, но колегите се научиха в парламента. Сигурен съм, че и новите колеги в Национален съвет ще се научат също. Добрев беше категоричен, че не иска да участва в изпълнителното бюро на партията. А на финала на двудневното заседание лидерът на БСП Корнелия Нинова даде заявка, че партията започва подготовка за спечелване на парламентарните избори. Започваме един нов 4-годишен цикъл. В най-скоро време ще свикаме новия Национален съвет, за да предложи изпълнително бюро. И така напълно комплектовани да тръгваме към най-важното, което ни предстои. Курс за подготовка на парламентарните избори и тяхното спечелване. За новините на Нова, Мариана Турманова.
Бившият втори в ГЕРБ Цветан Цветанов официално учреди партията си Републиканци за България. При пристигането си за срещата с симпатизантите обаче, Цветанов беше посрещнат от застрахователи от Лефинс, които го обвиниха в репресия и му дадоха 20-дневен срок да отговори на зададени от тях въпроси. Даниела Пехливанова работи по темата. Под звуците на химна 1123 симпатизанти на новата политическа партия Републиканци за България единодушно гласуваха и избраха учредителят и Цветан Цветанов за свой лидер. А на своя ред той заяви: най-късно до месец ще успеят да покрият всички райони на страната. А обещанието, което даде, няма да управлява едностранно. Но нека да не остава усещането, че политически проект Републиканци за България ще се управлява от джипка, от която ще се раздават пари безотчетно и без никаква прозрачност. Учредителното събрание днес обаче започна без трима от заявилите участие от Силистра. А Цветанов заяви, че им е оказван натиск. От ръководителя на ГЕРБ, разбира се. И тук искам да се обърна към премиера Борисов, който все пак е и председател на политическа партия ГЕРБ. Това ли ще бъде начина, по който ще се работи за предстоящите парламентарни избори? На този фон, минути преди да влезе при симпатизантите си, Цветанов също беше обвинен в репресия от служители на Лефинс, които го пречакаха, за да му връчат протестна декларация. В нея те изразяват възмущение от опита да се върне в политиката и го обвиняват, че цитирам: точно вие сте събирателен образ на слепотата на българското правосъдие, на пропуските в закона и на задкулисието в управлението. Нито имало ултиматум, нито имало нещо, което да е било така, че да може действително да бъде изтълкувано по начина, по който в момента ни формулирате. Чрез декларацията обаче застрахователните служители дават 20 дни срок на лидера на Републиканци за България, които да даде обяснение за показни по думите им акции преди 10 години, разпоредени именно от Цветанов. За новините на Нова, Даниела Пехливанова. В 13 области в страната се провеждат частични местни избори, а в секциите заради коронавируса се влиза само с маски. Най-големите населени места, които ще имат нов кмет, са общините Стрелча и Септември. Как протече изборния ден там, обобщава Илиан Велков. За първи път на избори с маски. Гласоподавателите във всички секции, в които се гласуваше за кмет, бяха задължени да спазват дистанция и мерките за безопасност. За тях ще гласуваме, които работят добре. В община Септември гласуват за втори път през последната година за кмет, след като досегашният Марин Рачев беше отстранен заради конфликт на интереси. За общински кмет има само един кандидат – съпругата му – Веска Рачева. Как ще си обясните, че в Септември само един кандидат се осмели да излезе на тези избори? Не, че не са се осмелили, но той почти всичко е решено. Това, което е направил, той друг никой го не е направил. В община Стрелча също избират нов кмет. Досегашният Стойно Чачов беше отстранен, защото притежавал фирма, която не е заличил в срок. Сега той е един от тримата кандидати за поста. Избирателите, които отидоха до урните, имат очаквания към новото лице. Да бъде най-хубавото и най-доброто за Стрелча. Стрелча да преуспее най-после. Детските градини, паркове, улици, осветление, градинки... Гласуването приключва в 8. За новините на Нова, Илиан Велков. Към данните за разпространението на COVID-19, 169 са новите случаи. През изминалите 24 часа са направени 2710 PCR теста. С това общият брой на заразените у нас става 19997. 28 са оздравелите, а 36 са в интензивно отделение. Жертви за изминалото денонощие няма. Това показват данните на единния информационен портал. Най-много са заразените в София, Благоевград и Пазарджик. А днес стана ясно, че 16 учители от Габровско училище са под карантина заради коронавирус. От утре учениците от 4 до 12 клас от средно училище Райчо Каролев минават на дистанционна форма на обучение. Децата от 1 до 3 клас ще присъстват в часовете. В Мадрид отново протестират срещу карантината заради вируса. Жители на затворените квартали се събраха на митинг, въпреки забраната за струпването на хора. Те настояват, че мерките срещу по-бедните части на столицата са дискриминативни и няма да доведат до по-ниски нива на заразяване. Обратно на техните искания, Министерството на здравеопазването препоръча на Мадрид да запази и дори да увеличи ограниченията. Областта е най-тежко засегнатата от коронавируса в Испания.
Това не е ограничение, а дискриминация. За мен е очевидно. Затова хората в квартала се чувстват наранени и по-силно засегнати от кризата от останалите. Според нас не е нужна забрана за движение, а по-добри здравни и социални грижи за този район. А карантината трябва да е за целия град, не за отделни квартали. Екип от американски учени, ръководен от българин, разработва обещаваща терапия срещу COVID-19. Димитър Димитров, който от години се бори срещу редица смъртоносни вируси и заболявания, води разработката на антитяло, което не е само да предпазва, но и да лекува от коронавируса. С него разговаря Лилия Мостакова. Димитър Димитров е роден в Стара Загора. Приет е в Софийския университет още в 10-ти клас, след като печели олимпиада по химия. България беше решаваща, разбира се, за определение на това да бъда учен, да се интересувам от това как се спасява, нали, човешкия живот, да се направят лекарства. Това беше моята мечта от самото начало. Професионалният му път обаче го води в Съединените щати. През цялата си кариера се бори срещу най-коварните заболявания – ТОРС, ХИВ и рак, а неговото оръжие е антитялото. Още от България всъщност ние направихме няколко системи да можем да продуцираме антитела. Антитела са, нали, тези, които продуцират нашия организъм, обаче може и изкуствено да се синтезират. Създава център по терапевтични антитела към университета в Питсбърг. Днес води битка срещу новия враг – COVID-19. Вируса, да кажем, е ключа. Рецептора е клетката, ключалката. И той за може да влезе в клетката, да сключи, значи вируса трябва да се набере в началката, да сключи и да влезе в клетката. Двете антитела, разработени от екипа на доктор Димитров, са способни да блокират този процес, а опитите с подобна терапия върху животни са със 100% успеваемост. Сега едно от антителата ни е в производство и другото започва така всеки момент. А едното от разработените антитела е толкова малко, че може дори да промени обичайния метод на администрация в човешкото тяло. Обикновено антителото е с инжекция, интравенозно, в смисъл венозна инжекция. Обаче, тъй като това е много маничко, ние имаме идеята, пък и няколко други групи, да се приеме с инхалация, просто се вдишва, както за астма. Ако тестовете върху хора са успешни, терапията с антитела може значително да наклони везните в борбата срещу COVID-19. За новините на Нова, Лилия Мостакова. Още теми от чужбина сега. Сблъсъци избухнаха на границата между Армения и Азербайджан. Съобщава се за артилерийски огън и придвижване на тежка техника. Армения разпространи тези кадри, на които твърди, че се вижда унищожаването на азерски танкове. При сблъсъците заради оспорваната област на Горни Карабах през юли загинаха 16 души. Днес двете страни се обвиниха взаимно в провокация. Ереван обяви, че започва извънредна обстановка и преведе армията си в бойна готовност. Съюзниците на Армения и Азербайджан, Русия и Турция проведоха разговори за новата криза и обявиха, че външните министри са обсъдили ситуацията по телефона. У нас 318 загинали и над 5000 ранени при катастрофи от началото на годината. Най-честата причина за това е високата скорост. По този повод беше направен първият по рода си в България контролиран експеримент – краш-тест, в който кола се блъсна в автобус с 208 км в час. Такава скорост е рекордна за провеждането на подобни тестове в света. Зрелището е заснето с участието на професионални каскадьори и с подкрепата на Държавната агенция безопасност на движение по пътищата. Автори са Safety Bridge Academy и автомобилният състезател Димитър Илиев. Това е и апел към шофьорите да карат внимателно. 500 пъти разказано не е като един път преживяно. Ти трябва да носиш отговорност за всички около тебе. Всички носят отговорност в пътното движение в момента, в който излезеш от входа си. Без значение какво караш, тротинетка, ти си участник в движението. Надявам се хората да разберат колко е страшно и всъщност да научат нещичко за движението по пътищата. В Бургас мотористи почетоха паметта на загиналите на пътя и подкрепиха пострадалите при инциденти на пътя техни колеги. Членовете на всички бургаски мотоклубове се събраха, за да присъстват на заупокойна молитва, като по този начин за пета поредна година се включиха в социалната мотокампания «Ние сме хора, а не донори». Организаторите за пореден път призоваха за внимание към мотористите, за по-голяма толерантност и намаляване на агресията по пътя. От 1 януари 2020 до 23 септември 2020 са загинали 27 мотористи.
спрямо 25 през същия период на миналата година. Значи за близо 9 месеца ранените мотоциклетисти са 390. Бройката е стряскаща. Ние от клубовете общо взето не толерираме тези вдигания на гуми, каране бързо. Ултрамаратонецът Краси Георгиев надделя над новото си предизвикателство. Той тегли двутонен пикап в продължение на 27 часа. Въпреки дъжда вчера, който направи терена изключително труден, Краси Георгиев продължи да тегли автомобила, докато не постигна своята цел. От 10 часа сутринта в събота до 13 часа в неделя Георгиев направи 21 обиколки на стадион Раковски в столицата. Инициативата беше в подкрепа на платформа за психично здраве, която събира пари за психодиспансера в Ловеч. Именно на нея ще бъдат предоставени всички средства, дарени на кампанията му. Аз не съм свикнал да се отказвам от предизвикателствата и съм свикнал да ги завършам. Затова това нещо в началото мислех, че няма да се получи, защото беше наистина тежко. Но пък бавно и полека, както си казах ми през нощта, беше тежко, беше ужасно, но си го завърших и се радвам за това. Такива бяха новините в неделя. Благодарим ви, че ги научихте от нас. По Нова следват спортните теми, а след това темата на Нова. Довиждане! В интернет новините са на nova.bg. Новините на Нова. Довери се на опита.